Здравейте, приятели! Значи влезахте на моя канал, гледате това видео и това значи, че няма да ви да скучаете. Сега ние ще правим декорация на тази къща. То повече прилича на офис, но искам да стане като къща. Хайде да започваме. Тук ще бъде вече кухнята. Да сложим врата, защото без врата някакси е странно да се живее. Ето вратата. Аз използвам само един мод, но после ще използваме други. Другия ще се казва DecoCraft, той е много по-добър от този. Но този го използвам така за начало, да ви покажа какво е на идеята. Хайде да започваме, значи, тук ще има кухня. Хранително ето тук, да, тук. На този ъгъл. Има место за кухнята, това е за кухня. Това... много неща. Най-важното, разбира се, е туалетната. Трябва ни още вана. Къде си ванно? Май ще това сти, бас. И още нещо ми трябва. Ето ти ми трябваше. Хайде да започваме. Значи, не знам къде ще сложа този твистър. Тук може би ще бъде тук. Не, гадак си тук. Ще бъде място за миене. Готово, включваме го и той работи. Окей. Ванната не. Така ще. Така. Тук ще бъде ванната. Само искам да взема вода. Water, готово. Да си напълним все пак ваната. Максимално. Так мога ли да напълня? Не. Добре. Сега къде ще си мием ръцете? Някъде тук ще бъде добре. И теб също ще напълняме. И туалетната ще бъде тук накрая. Готово. Такава туалетна се получи. И по средата може нещо дори да сложим, не знам. Така взимаме. И може просто цвете да си вземем ето. Какво цвете? Декорация. Ето. И какво ще ни трябва? Не знам, в тази версия има ли това, което искам? Да. Когато слагаме това тук, не, къде? Тук посред, тук ще го сложим. Така и така. Готово. Красива туалетна и много ми харесваш. И кухнята. Сега каквото ми остава, ще правим място, където, т.е. нещо като кабинет, не, няма да бъде кабинет. Просто ще сложим тук дивана и готови и телевизор да гледат хората. Къде са диваните? Ето ги диваните. Добре, много добре си го взехме всички неща, да. Готово взехме си нещата, които мисля, че не стигат. Тук компютър ще има, може би ще има компютър, но ще го сложа по-късно. Ето тук така ще го слагаме. Такива малки столчета винаги ще има в къщите. Така слагаме дивана. Така ги слагаме. Всичко трябва да бъде бяло. Все пак стила ни е бял. И така. Телевизор, не, може би тук това няма да го. Телевизор ще бъде ето там. Тук, значи за да го сложим, ще го сложим това първо. Някъде така. Не много далече. Така ще го сложим. Сега трябва така да... ти телевизор. Искаш да се слагаш, дали? Имам големи проблеми с слагането на този телевизор. Готово. Ето така го слагаме. Чакайте, защо ги махнах тези? Продължение ще има. Ето тук да има и радио. Готово.
така да можеш да си гледаш и да ги гледаш телевизията. Тук наистина има телевизия, ето. Телевизия. Окей. Нещо тук трябва да сложим, може би, как се слагат тези... колко са малки това? Наистина толкова са малки. Не, малки са. Беше скочено, но ми трябва по-голямо прозорец, за да го направя сега. За декорация ще сложим още ето това. Ето някъде тук. Знаете ли тези неща, каквито са си ги слагат, за да нямат светлина също. Ще си сложим малко тук и тук. Тук също ще го сложим това. Ого, и тук. Искам да направим. Мисля, че вече всичко е готово. Много лесно направихме тази къща. Надявам се, че ви хареса как направихме красиво тази къща. Първият етаж. Имаме още много работа, но сега така изглежда. Кухнята наистина много ми харесва. И това място също много ми харесва. Букулка, забравих да сложим букулка. Да. Ето, с вас беше Марти и ще се видим, когато съберем 5 харесвания. Чао на всички! Чао! 5 харесвания малко за това ви чакам да ги съберете много бързо. Чао на всички, ще се видим, когато излезе новата серия. Чао на всички, чао! Много дълго казвам чао. Чао!